професор Илия Тонев. Уважаеми дами и господа, добър вечер, добре дошли. С така задължение и с радост поемам грижата да кажа няколко думи на тази хубава сбирка. По повод най-вече авторът на едната от две книги, които се представят тази вечер, това е покойната професор доктор на науки Бистра Цветкова. За съжаление, аз нямах удоволствието да я познавам лично, но много съм слушал за Бистра Цветкова. Тя беше просто една от видите така исторически български в това време, тя беше един вид легенда. Значи тя е завършила Софийския университет, след като защитава своята дисертация, тя работи известно време в института, на който има честа да бъде директор. След това се прехвърли в Софийския университет. Защитила е, освен това, голям докторат в Санкт-Петербург. Сега Санкт-Петербург, тогава Ленинград, една голяма чест. За нея съветската османистика е много силна и винаги била така с голямо влияние в света. Освен това, тя специализира османистика и ислямска цивилизация в Кайро и след това в Париж. Изобилната връзка с Франция, с френския език, с френската с френските текстове е много здрава, много силна. Тя преподава по-късно в университета Ексан-Прованс, в Марсилия, почетен доктор Хонорис Кауза на Страсбургския университет. Едно от нейните неизвестни съчинения, това е френските пътеписица Балканите, които тя издава в два тома. Има публикации също на френски, нейната най-известна книга Паметна битка на народите, която има 3 издания, като от тях е на френски. Бистра Цветкова е била, доколкото знам, работохолик, възможно най-хубаво изписана думата, безкрайно предана на историческата професия, с пиетет към изходите. Значи, най-добрите историци са онези, които умеят да работят с изходи, но не да се оставят да бъдат погълнати от изборите, а да ги използват като трамплин. Бистра Цветкова, доколкото знам, е била човек точно от този тип. Дори така много неща съм слушал за нея, разбира се, но това, което най-много ме е впечатлявало, е фактът, че тя е българският историк, който е посещал, който е работил в, може би, най-много чужди архиви. Това съм го чувал лично от професор Вирджиния Паскалева и мисля, че това е достойно за доверие. Книгата, която тази вечер ще бъде представена, не е от този тип, от строго изследователските съчинения на Бистра Цветкова, турския феодализъм, ранните турски векове, хайтовството. Това беше така кръга на нейните професионални интереси. Тази книга има по-скоро будителски характер. Тя е посветена на нейните прадеди, на нейния дядо основно и на родното село на нейния дядо, известното знаменито село Смилево, което тя нарича Първоборище. И така не много е приятно да отбележи, че днес, 2 ноември, вчера беше Ден на народните будители. И Бистра Цветкова, покрай чисто кабинетните си занимания, не оставя да страна и тази будителска роля, която историята има и която ние сме задължени да поддържаме, особено в трудно време като днешното. Аз няма да говоря в подробности за тази книга, други колеги ще се спрат на нейното съдържание. Позволете ми с това да завърша и да ви благодаря за вашето внимание. Благодаря, професор Тонев.